Здравейте, артисти! Аз съм Ива и добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Character Concept артист, който в момента изгражда своето портфолио. Ако вие сте артисти, какъвто и вид артисти, харесвате аниме и манга, този канал е точно за вас. Моля ви, абонирайте се с камбанка, за да получавате всички известия. Качвам всеки петък в 7 след обяд. Ако това видео ви е харесало, коментирайте, последете ме в другите ми социални мрежи и нека започваме! Ела! Не си красив. Дай да те видите хората. Кроме колко съм хубав. Хубаво, да. Колко си хубавичко. След този lovely introduction, здравейте! Това е последното видео за 2023 година и това е вашия friendly reminder, че още имате време да си направите vision board, да си направите план за успех, като това видео е втори епизод от поредицата Манифестирай живота си, която първа част ще оставя тук или тук някъде на екрана. Ще ви прикаша карта, като може да гледате първо този клип за контекст. Този втори епизод ще е доста по-чил, ще говоря за какво ще правя за втория месец от този 3-месечен план, като сега ще ви кажа апдейти, директно ще си извадя планера, ето го него. И от него ще четем и ще видим какво е станало, какво сме свършили, какво трябва да удължим срока, понеже сме се надценили. Нека започваме. Първата тема, върху която искам да говоря и която е основната, както знаете, аз съм Character Concept артист. И за този месец си бях поставила задача да довърша втория ми проект за концепт. Втория ми концепт проект. И той, да ви кажа, в едни 70-80% е готов. Но ми трябват още разработки, трябва ми още малко време, понеже, както знаете, както съм ви казвала в предни видеа, аз работя доста часове физическа работа, доста изморяващо и честно, може би една седмица не съм имала време да се добера до компютъра, защото просто не съм имала почивен ден. И това е единствения почивен ден, в който снимам това видео, което е на 28-ми, вие го виждате на 29-ти. Така че просто физически нямах възможност. И затова за втория месец ще го издърпам може би до средата на месеца да е готово, защото вече във втората част на месец януари ми почва курса по Environment Art, който ще бъде и третия ми проект, така че това трябва да го довършим, но общо взето съм много доволна от прогреса, който направих с този втори проект. Наистина много добре се получи, разработката много ми хареса, самия проект крещи мен, крещи моята енергия и наистина е много креативен. И понеже е много креативен, много детайлен, прекалено детайлен, затова ми отнема толкова време. Но когато всичко е готово, ще ви го покажа, така че не се притеснявайте. Първата част от плана ми за Character Concept Art е 70% готова, което е много повече отколкото очаквах, така че съм много доволна, много щастлива, много всичко. Окей. Втората точка, върху която искам да ви апдейтна, е тази spiritual. Тук си бях задала цел да правя всеки четвъртък медитация. Това не се случи. Правила съм, може би, една горе-долу медитация, просто е прекалено напрегнато, беше този месец, прекалено напрегнато, прекалено много срокове за изпълване, прекалено много, просто нямах физическа, емоционална енергия за цяла медитация, но си купих няколко книги, аз си купих 2 книги, прочела съм 1,5 относно тази тема, също няколко кристала, няколко такива магични неща, така че относно тази, как го кажа на български, духовност,
мисля, че има какво да се работи, но се справям добре относно моята ситуация. Както ви казвам, винаги нагласяйте всичко според вашите възможности, вашите задължения около тях. Както знаете, няма как всичко да е перфектно. Просто не се шемвайте, ако нямате достатъчно време или целите, които сте си задали, не сте ги изпълнили напълно. Важното е да работите върху тях и винаги, когато ви е трудно, да знаете кога да си взимате почивка. И винаги, когато ви е трудно и сте някакво добре, аз за какво изобщо се мъча, винаги се сещайте за главната цел. Отваряйте си vision board и просто дишайте. Така че относно тази spiritual част на нещата, мисля, че доста съм изпълнила от плана, просто не директно чрез медитация, а чрез себеобогатяване, чрез четене, чрез проучване. И така че това мисля, че може да го чекнем за този месец. Много добре, много съм доволна. Следващата секция, както виждате, нещата малко надолу отиват. Следващата секция е именно YouTube. Не YouTube, ще ми се да е YouTube, за да кажа нещо позитивно. Следващата секция е Healthy секцията, в която записах, че ще тренирам 3 пъти в седмицата, което от сега ще ви кажа не се случи. Успях да тренирам 2 пъти в седмицата. Мисля, че доста добре се справих. Предвид обстоятелствата, мисля, че това може да го чекнем as well и съм много приятно изненадан, защото, както ви казах, ние още преди да сме го написали, преди изобщо се е случило, то вече се е случило в главата ни. Това е да mindset. Трябва да си настроите мозъка, така че да вибрира на честотата, която искате нещата. Как да ви го са? Нещата, които искате, са на една честота. Примерно тук. А вашата честота в момента е тук. И вие, ако мислите как много ми се ще да съм тук, ама съм тук, трябва да мислите, че вече сте тук. И енергията ви и вибрацията ви ще се стигне на това ниво и тези неща ще се получат, като това е малко сложно за обясняване. Ако искате отделно видео специално за това, напишете ми долу в коментарите. Така че за Healthy секцията много съм доволна. Наистина има разлика. И четвъртата секция, четвъртия сегмент, който е изпълнен 10 от 10, 100 от 100, 1000 от 1000, е YouTube, като съм си написала всяка седмица да има по едно YouTube видео, както виждате в момента. Това се случва, то се е случило и продължава да се случва и продължава. И аз си спомням, че се е случило. Тук с доста усилия успявам. Всичко е наред, има видео всяка седмица, като съм активна главно в YouTube, понеже в момента просто физически едва успявам да качвам тук в YouTube всяка седмица за вас, да ме гледате, да си прекарваме добре заедно, да се зареждаме с положителна емоция. Но ми се ще и в другите социални мрежи, но хора, аз наистина не мога. Наистина не мога и е хубаво да знаеш кога ти е лимита в тази дадена ситуация. Та, като цяло, какво ще кажем? Character Concept Art. Още малко работа, слагаме още време за подобряване и довършване на проекта. Много добра насока. Spiritual, много добра насока. Много добре. Healthy, много добре, много съм доволна от себе си. И YouTube, отлично, най-доволна съм от тази секция. Този апдейт е по-скоро също friendly reminder, че дори да сте си поставили реалистични цели, те не винаги могат да се сбъднат в цялото си естество, но пак могат да прогресират. Така че никога не се притеснявайте и да почнете да се шеймвате и да се обиждате, защо аз казах, че ще направя това, ама не го направи. Сега естествено, ако лежите по цял ден в леглото и си ровите в телефона в TikTok и нам какво си, направите нищо, за да се обогатявате и да работите върху тази цел, но си пишете там в едно много красива тетрадчица, нали, аз съм много успешна, съм нам какво си. Това е хубаво. Това е хубаво, но трябва да имаме физически действия, за да се изпълни даденото нещо. Така че, нали, има много гледни точки, има много обяснения, но като цяло старайте се, визуализирайте си целите
И когато е трудно, защото винаги е трудно, аз през този месец ми беше много трудно и много, аз искам да съм открита и да не ви слагам едни розови слънчеви очила и да ви кажа, да, всичко е песен, толкова е лесно, как до сега не съм го правила. Не е лесно, повечето дни не се наспивах добре заради крайни срокове, заради неща, които трябва да свърша. И отделно имам и други проекти, които в момента не съм ви споделила за тях. Случват се някакви промени в живота ми. Отделно всякакви такива доста важни неща. Просто нали, имам много неща и като човек, който се занимава с много неща, разбирам, няма как да се изпълни всичко в естеството или по начин, по който сте си представили, че ще се сбъдне. Но много усърдна работа, ще ви се получат нещата. Ако някои от темите, които споменах за манифестация, ако искате подробно как планирам деня си и такива неща, може да ми напишете долу в коментарите за всяко видео, за всяка тема, която ви вълнува. Ще се радвам да получа вашата обратна връзка и това ще бъде апдейта ми за месец януари. В края на месец януари ще направя апдейт как е минал месец януари и тогава ще видим нали, колко прогресирам и накрая на този 3-месечен план заедно ще направим една равносметка и ще приложим научените знания за следващия цикъл на 3-месечен план. Така че stay tuned! Много ви благодаря, че бяхте тук с мен. Това клипче може да е малко по-кратко от тези, които правя обикновено, но искам да ви пожелая честита нова година, много положителна нова година, да се пречистите преди да влезете в новата година, задайте си цели, седнете, направете си vision board, дори да е за годината, ако сте нови в това, няма нищо лошо да си направите vision board за годината, седнете, помислете, направете го и почнете да действате още от края на тази година, за да може в новата година вече нещата да са се сбъднали. Така че това беше от мен. Много ви благодаря, че бяхте с мен. Ако това видео ви е харесало, моля ви, абонирайте се за канала. Това много помага на мен. Мотивираме да продължавам да се боря. Ударете камбаката, за да получавате известия. Аз качвам всеки петък в 7 след обяд. Така че винаги може да очаквате видео тогава. Напишете ми коментар, впечатленията ви, идеи за видеа, каквото желаете, напишете ми коментар. Много се радвам да чета вашите коментари. Благодаря ви, че бяхте с мен и до другия петък.